Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето част от по-важните теми. От утре пчелари могат да подават заявление за подпомагане по De Minimis. И още, защо добивите от мед тази година са толкова слаби? Нови случаи на африканска чума при домашни свине в Полша. От 19 август до 21 септември фонд Земеделие отваря прием на заявление за подпомагане по подмярка 21.1 – извънредно временно подпомагане за земеделските стопани COVID-1 и подмярка 21.2 – извънредно временно подпомагане за земеделските стопани COVID-2. Финансовата помощ по подмерките се изплаща под формата на еднократна сума. Таванът на подпомагането за един земеделски стопанин по подмерките COVID-1 и COVID-2 е не повече от левовата равностойност на 7000 евро. И още, от 11 до 24 август пчеларите могат да кандидатстват за финансово подпомагане по De Minimis в областните дирекции на фонд Земеделие. Ресурсът по минималната помощ е в размер на 5 милиона лева за 2020 година. Финансовата подкрепа ще покрие част от разходите на пчеларите при отглеждане на пчелните семейства, както и за възстановяване на загубите им от ниските добиви. Подпомагането ще е до 7 лева на пчелно семейство. По данни от регистъра на земеделските стопани през 2020 година, на територията на страната се отглеждат повече от 712 000 пчелни семейства. Подпомагането по De Minimis е в помощ, но не е достатъчно, коментират пчелари. Ще стигнат ли средствата? Какви са реалните проблеми в сектора и защо добивите от мед тази година са толкова слаби, разказват от бранша. Незапомнено ниски добиви, липса на медоносна растителност, повишена пчелна смъртност. Това са част от причините за загубите в пчеларския бранш. Дали обаче са достатъчни средствата, отпускани по De Minimis, в размер на 7 лева на кошер? Ето коментар от Юлиан Станчев, председател на областния пчеларски съюз Плевен. Тези стойности са малки, тези суми, но такива са възможностите на държавата, на Министерството на земеделието, храните и горите. Но все пак държавата въобще не е подпомагала пчеларите по такъв начин и това е добре. Така че негативите са в много по-голямо изражение. Незапомнено нисък добив се получи тази година по много причини. Аз поне имам спомени от 60-та година. Не помня толкова нисък добив, който по нашите места е около 10 кг от пчелно семейство средно. Което много пчелари няма да си осигурят препитанието, тъй като много пчелари разчитат единствено на пчеларството. Освен притеснително намалялата медоносна паша, болестите по пчелните семейства са все по-често явление, казват пчеларите. Предлагат промени, които да гарантират бъдещето на сектора. Ние бихме искали да бъде подпомогнато животновъдството, пък и пчеларството, с една по-разумна хармонична политика, да се постигне хармония в между земеделие, животновъдство, пчеларство и горско стопанство. Настоявали сме много години да се увеличат площите с горска медоносна растителност, тъй като те са твърде малко, особено в равнинната част. Както и ливадите, на много места в нашите землища те бяха разорани. Основанието беше, че няма животни, няма животновъдство. Може да се увеличат горските площи върху слабо продуктивни и ерозирали терени. Възможно е да се използват технологии, каквито в последните години се прилагат в Западна Европа, във Франция, примерно, където зърнопроизводителите са осъзнали необходимостта от отглеждане на медоносна растителност и се сеят ивици с зърни култури, ивици с медоносна растителност. Това са част от предложенията на пчеларите за помощ на сектора. Оказа се, че кризата заради COVID-19 не афектира така пчеларството, както климатичните природни аномалии и агресивната земеделска дейност.
Животновъдите също кандидатстват по деминимис от 11 август, вторник, до 24 август, съобщиха от Фонд Земеделие. Подаването на документи ще става в областните дирекции на фонда. Бюджетът за фермерите, отглеждащи крави, юници, биволи, овце майки и кози майки, е 25 милиона 660 хиляди лева. На финансиране подлежат стопани, които са получили подпомагане по схемите за обвързано подпомагане за животни за миналогодишната кампания и подали валидно заявление за директни плащания за таз годишната. Ставките за подпомагане са следните. Сумата за млечни крави и за тези под селекционен контрол е до 40 лева за глава животно до 50-то, включително и до 20 лева от 51-то. Финансирането за млечни крави в планинските райони е до 20 лева. Ставката за месодайни крави и или юници до 50-то животно е до 40 лева, а над тази граница е до 30 лева. Подпомагането за месодайни крави под селекционен контрол е до 110 лева. А за биволи до 80. За овце майки и или кози майки под селекционен контрол ставката до 200-то животно е до 15 лева, а над границата е до 10. По 10 лева ще се отпускат за овце майки и или кози майки в планинските райони, както и за тези, които не са под селекционен контрол извън животните в планински райони. На интернет страницата на Фонд Земеделие са публикувани указанията за прилагане на държавните помощи, както и образци на документите за кандидатстване. За започването на приемите, фондът ще информира чрез SMS допустимите за подпомагане земеделски стопани. За нови случаи на африканска чума при домашни свине съобщават властите в Полша. Така от началото на годината вече има 20 заразени с вируса стопанства. Във ферма в източна Полша трябва да бъдат умъртвени 2000 животни, става ясно от съобщение на Земеделското министерство във Варшава. При друг случай е заразено малко стопанство с 19 свине, намиращо се на 50 км от границата с Германия. В Мазовското войводство е регистриран първият случай за тази година. Ветеринарните власти коментират, че с установените 13 огнища на заразата през последните две седмици, разпространението на заболяването отново набира скорост. Според официалната статистика, за първите 7 месеца на годината в страната са умъртвени 42 000 домашни свине. Бройката е вече по-голяма от миналогодишната, когато при 48 случая бяха убити малко над 35 000 животни. В Германия фермерите са силно притеснени от развитието в съседна Полша. От Земеделския съюз призоваха туристите, пътуващи до страни от Източна Европа и остров Сардиния, да не се връщат със свинско месо или колбаси в багажа, за да не пренесат неволно вируса. Достатъчен е един сандвич със свински салам, произведен от заразено месо, да бъде изяден от глиган, който след това да разрасне болестта, предупреждава организацията. Специалистите изтъкват, че вирусът остава жив дълго време, дори в замразено или пушено месо. Отново у нас, от началото на годината в горските територии са регистрирани 300 пожара. Опожарената площ е общо 16 600 декара. Засегнати са широколистни и иглолистни дървета, треви, незалесени площи и мъртва горска постилка. Това отчитат от Агенцията по горите. От Агенцията призовават посетителите в горите да спазват правилата за пожарна безопасност и да не проявяват небрежност. Зеленчукопроизводството е в разгара си, но капризите на времето се отразиха в добивите. Производителят Стиляна Димитрова е една от потърпевшите. Тя споделя, че тази стопанска година няма добри добиви, а част от продукцията е с ниско качество. Зеленчукопроизводството е трудоемко и крие много рискове – от климатични промени, от болести и от променливи пазарни цени. Димитрова отглежда домати, краставици и пипер, както в оранжерии, така и на открито, и споделя какви са резултатите от настоящата селскостопанска година. Тая година пък първо беше краставицата, нямаше добив, после се усили, падна цената на никъде, студейното, нощите студени. Много зависи как ще тръгне годината. И за кой да. Зеленчук беше добра? Ами в момента не за всички. Ето, пипер има опечен, доматито, някакъв вирус започна, но въпреки това ние успяхме да го закрепиме на някакво ниво
И така, при мен малко се получиха нещата тая година. Ми, няма такъв добив. Нито краставицата, нито домата има добив, нито пипера ще има. В оранжериите и на полето работят общо трима човека. Стиляна Димитрова, нейния син и една работничка. Те се грижат за над 15 декара с насъждения, като труда е тежък и трябва много упоритост. Постоянство, да не се отчаиваш от това, че нещо си загубил. Не знам, трябва да го усещаш. Може, аз това ви казах и напред. Трябва да искаш да я работиш тая работа, защото има трудности. Относно държавната помощ в сектора, Димитрова смята, че средствата не са достатъчни. Като земеделец, тя отглежда вносни сортове зеленчуци, най-вече защото са устойчиви на болести. Средногодишно изкарва от насажденията с домат около 30 тона продукция. През юли индексът на основните храни, съставян от ФАО за втори пореден месец, бележи лек ръст. Този път покачването е с малко над 1 пункт, до средните 94,2 пункта. Повишението се дължи основно на поскъпването на растителните масла, млечните продукти и захарта, което при стабилен индекс на зърното компенсира по-ниските цени на месото. Средният индекс за зърнените култури е 96,9 пункта, което е с 0,5% над стойността от юли 2019 година. При пшеницата почти няма промяна, докато царевицата и сургото бележат лек ръст. Хлебното зърно запазва нивото си от юни, най-вече заради слабия долар, неяснотите около реколтата в Европа, Черноморския регион и Аржентина, както и слабата търговска активност. В сравнение с миналата година, индексът на пшеницата е с 2% по-голям. Поскъпването на царевицата и сургото се дължи на по-голямото търсене в Китай, както и на противоречивите метеорологични прогнози за царевичния пояс в Съединените щати. В същото време индексът на растителните масла достигна с 93,2 пункта, най-високото си ниво за последните 5 месеца. През юли то е с 7% и половина над юнската стойност, като причината са по-високите котировки на палмовото, соевото и рапичното масло. Индексът на млечните продукти за първи път се издигна над нивата от преди корона кризата и достигна 101,8 пункта или 3,5 на 100 повече отколкото през юни. За това са допринесли засиленото търсене на мляко на прах в Азия и опасенията за износния капацитет на държавите от Океания. През юли на минус остана индексът на месото, който е с 1,7 пункта по-нисък от предишния месец. Средната стойност е 93 пункта, като поевтиняване има както при свинското, така и при говеждото месо. Причината – по-слабо търсене при по-голямо предлагане, въпреки проблемите, причинени от пандемията. Единствено при пилешкото има слаб ръст на цените, основно заради забавеното производство в Бразилия. Нов начин за извличане на маслото от семките на ябълките разработват учени от Свободния университет в италианския град Болцано. Така те искат да намалят отпадъците, които при преработката на плодовете с досегашните технологии са около 20%. Новия метод се състои в това, че маслото се извлича с помощта на свръхкритичен въглероден диоксид, т.е. без употреба на химически разтворители. Така полученото масло може да се използва в хранителната индустрия и за козметични продукти. Досега маслото от ябълковите семки се извличаше чрез органични разтворители и се употребяваше само за козметика. Свръхкритичният въглероден диоксид е в агрегатно състояние между газ и течност и позволява маслото да се използва без последваща преработка. Преди самата екстракция семките се сушат за 12 часа на 40 градуса и след това се смилат. Получения прах се поставя в центрофуга, от която след 30 минути започва да тече готовото масло. От 400 грама семки се добиват 80 грама масло, т.е. около 20%. Това масло е с по-високи качества от добиваното досега с помощта на разтворители. Богато е на ценни и ненаситени масни киселини и антиоксиданти, феноли и витамин Е. Не съдържа следи от разтворители, особено от амигдалин, който в стомашния тракт се превръща в отровна циановодородна киселина. Такава киселина има в редица плодови семки и костилки, например в тези на кайсиите. След емисията не пропускайте предаването Растителна защита с ценна информация за стопаните. Рубриката Новина Плюс е за проблемите на зеленчукопроизводителите във Велико Търновско. Не ги пропускайте.